Jo, was geht heute? Wir spielen heute an a Boat. Ja, der Ecke steht I look determined, it's for morale. Green light. If I trip, it's performance art. Left turn. Street names I'll forget later. Get lost. Follow the smell of bread. Clamp down! Stick to it. Go, go. This route is sponsored by Impulse. Hop on. Just tempo it up. Come on. Please! Ground it! You clamp down! Put a stop! Damn. All in. Fringe be gone. Hold that forward. Good base. Touch grass. Street names I'll If forget I later. trip, it's performance art. Corners feel friendly today. Go to sleep, three guys, green and ice cream. A human. Mrs. Steven. Heels down. Worries on. Push and fire. Crossing left. Fire. Walk in. Stand firm. Smash that Get in. squawk. Make it stop. Sky. Send it. Docks a few blocks. Protect us. Serve Empty off. justice. Send round. Please, no crumbs. Wing it down. Please, send that. Lay it. BRB. Right now. Relocate to another zip zone. Faster. Chef's Fine. kiss. Go. Turn it to quiet. Go. Control. Pigeon. Safety off. Send round. Hi, feathered felon. Put a stop. With you. Save our streets. Slay that bird. Or crush it. Stop the nonsense. We need Please recatch. All the way after you. Will man noch essen? Ja, okay, frisch. Ja, moin. Wer du? Wer bist du, wer? Oh, fuck you. Leute, Hilfe. No way. Whoops! Oh, don't beat me! You want Bro, this seine air? Kamera ist so schlecht. Yeah! Wieder schlecht. Oh, goddamn. The top fly through the banners. Oh, вот полицейский меня преследует. Wohin soll ich? Soll ich die jetzt töten oder was? Wie soll ich diese... Komm schon, tötet mich doch.
Egal. Bro, не знам как да махна от тези тъпи полицаи. Аз се скарах с Христо. Вие отдавна се карате. Тъй, че... После се сдобрихме и сега пак се скарах. Брат, аз забравих да... Махнеш интернета. Не да махна интернета, пак да започна с видеото, защото, нали, спрях за малко, когато имаше реклама и сега те изобщо нищо не видяха. Mission completed. Окей. Не, брат. What? И получаваш пари. Да. Насря се в колата ли? Не, ама аз мога. Върху е то човек, че сера. Той умря. И ти си изтегли тази игра. Не искам аз такива игри. Yo. Show no respect. Poop onto statue. Изчакай, че направя скриншот от това. И че си направя такова стикер. Сега трябва да се ръна такот. На статуи. Да. Без респект. Oh, what? Fuck, no. Ето! Утре сме сряда и в четвъртък почивам. Mission completed. Fuck, no. Сега... Илия, О, да знаеш, че в четвъртък си почел. окей. Ай да си купя тук... I'm a cat. Април малък ли или е голям? Какво? Април малък ли е или голям? Малък. Значи в четвъртък е 1 май. Не, утре ще е 1 май. Сега. Още ли искате да се такова с мене, Сега ще... Okay, Leute, also ich habe mir jetzt eine Pistole gekauft, weil ich habe keinen Bock. Time to practice flying skills. Ich kann doch. Oh, kleiner Peach. What? I have to fly to the container? Are you fucking serious? Also, Yeah, I'm idiot. това трябваше да направя. Да ти кажа ли какво писах на Христо? Какво? Че... Значи, като бях в Лесо, знаеш какво ми написа? Какво? Пидарас. В 5 часа. В 5 през... Jo, Leute, ich check diese Spiel, aber... И пише, даже и едно дете на 1 годинка ще разбере, че ако предизвикаш нещо лошо да дойде, то ще ти се отвърне и още ще те надъне. Сега вече нямаш нищо да те дигне нагоре. Ама аз знам, аз имам какво да ме дигне нагоре. Знаеш какво? Какво? Господ и дядо. Ами... Кой ще ме дигне нагоре?
Само се държиш на една клечка, само да не паднеш надолу. Че кой каза, че се държа на клечка? И аз пиша, че кой си ти да говориш за моите родители? Ама май скоро не си ял бой. И какво като са разделени? Твоите може да се развият някой ден. Не ли те? Когато се издрят и да се радва. А пък те май много го глезят. Ти не виждаш ли? Много го глезат. И пише и се правиш на голяма работа. Но те ще се развалят, когато стане някой ден. Ще видиш, Господ гледа. Той казва, че Господ не съществува, но съществува. Ама той ще го разбере късно. Ти ще разбереш, но късно му написах. И защото лошите хора отиват в ада, но добрите хора отиват в рая. И написах, запомни го това. И не се превина много важен. И той днес ми написа, даже едно дете на една годинка ще разбере. И аз знаеш какво пиша? На една годинка те още не разбират, бе, брат. На една годинка те още не разбират. Okay, ich gehe jetzt mehr Dings kaufen. Bazooka. Ah, ne. Oh, bazooka. Базука е, бе. Брат, аз викам. О, базука. О, не е базука. О, базука. През цялото време трябваше да направя само това. Само това трябваше да направя. Come to me. I fuck you, bitch. Те в Дискорд много ме дразнят. Who's that penna? Oh. There's that gym bro. Test your bowling skills. Oh, hell no. Knock down the pins. What the fuck are the pins? Dumbass. Also Leute, sorry. God damn. Oh. Okay. Also. Boom. Yeah, mission completed. Брат? Още говорим. Окей. Ко? Не, викам, изчакай малко да видя къде има бабичка. Rest in peace, my granny. She got hit by a bazooka. Every time I think about it, you think the hookah. Kaboom. Kaboom. You ready? Kaboom. Oh, god damn. Karma. Karma is not real. Just kidding, karma is real. I'm asking. Oh, damn. My granny. Чай, че ми звънат. Добре. Steh auf dir was. Also Leute, wir sind От малко съм си такава. Казвам ми. Иди там, бясна скоро. Не прави това, ще ти е трудно. Аз точно от трудното искам. Was labern du eigentlich? Хората събира, прави неща и продължава. We don't like fun. Get rid of balloon. Pop the Високи balloon. под надолу. Ура, Да се боря с Какво? разбирам колко е отравя. Това да отравя. Breeze keeps
rushing, just going. Oh, fuck Back no. off. Gut, ganz. Wo sind die Waffen? Wo kann man Waffen kaufen? Ja, hier da. Wir brauchen Waffen. Dude, enjoy the game. Hell yeah. Oh, fuck no. Eyes open, but we're done here. Или няма пари. Или няма пари да се купи дъска. Вече има Subway Surfer Brazilian Funk има. Мощно. А, да, знаю. No bird, no search protocol. Just me, myself, and my ankle. Practicing advanced loitering. Ja, die doofe Wichserin. Ja, du bist eine doofe Wichserin. Checkst du? Ja, Mann. Du Bastard.